Здравейте! Казвам се Мери Пери и съм директор на клиничните изпитвания в Zone Labs, а днес съм тук с Дейр Бари Сирас, президент и основател на Zone Labs. Dear Sears, благодаря, че сте с мен днес. Благодаря ти много, Мери. Dear Sears, днес искам да поговорим за нашия продукт Omega RX2. И първият ми въпрос към вас е: какво отличава Omega RX2 от другите продукти с Omega-3 на потребителския пазар? Има наистина три неща. Първото е потентността, второто е чистотата, а третото е безопасността. Нека започнем с потентността. Може ли да разясните това малко повече? Потентността на всеки продукт с рибено масло се определя от количеството EPA и DHA. Всички други масни киселини са практически безполезни. И затова нивата на EPA и DHA в Omega RX2 са най-високи, само малко по-ниски от тези, които бихте намерили в фармацевтичен продукт. Причината е, че трябва да приемате достатъчни количества от тези две масни киселини, за да получите всички техни ползи за овладяване на възпалението. Отлично. Много хора не знаят това. Знаете ли, те ще гледат към ала вместо това, а преобразуването е много бавно. Така че е добре да знаете колко EPA и DHA има в продукта. И какво? Важно е. Какво за чистотата? Разширете по тази тема. Чистотата е важна, защото рибите наистина се ловят от дивата природа, а през последните 2 поколения сме изхвърлили много токсини в околната среда. Вероятно най-коварните са известни като полихлорирани бифенили или PCB. Те са известни канцерогени, невротоксини и ендокринни разрушители. Затова прекарах 20 години в търсене и разработване на нови производствени техники, за да намаля нивата на тези PCB до изключително ниски стойности. Затова горните граници, които определяме за нашите рибени масла, са 45 пъти по-ниски от тези, определени от индустрията за здравословни храни. Те са 25 пъти по-ниски от тези, определени от фармацевтичната индустрия. Но това са нашите горни граници. Обичайните количества PCB в нашите партиди, а ние тестваме всяка една, обикновено са от 10 до 100 пъти по-ниски. Това е нашата гаранция към клиентите ни, че на практика получават най-безопасните рибени масла на пазара, защото съдържат най-ниските нива на PCB. И едно нещо, към което искам да се върна, е това, което току-що каза, че тестваме всяка партида. Други компании понякога казват, че са правили тестове от трета страна, но това не е за всяка партида. Точно това ни отличава от останалите. Така е, защото това е много скъп процес. Всъщност, всеки тест струва около $2000. Но отново, това е моята гаранция към нашите клиенти, че на практика имат най-безопасните продукти, познати на технологичната наука към този момент. Отлично. И нека като последна точка тук да поговорим за безопасността. Безопасността е изключително и чисто важна. Как можете да разберете дали един продукт е безопасен? Той по същество има така наречения статут общо признато като безопасно или GRAS статус. Това означава, че може да се използва в хранителни продукти. На практика нито една хранителна добавка няма GRAS статус. Всичко е на собствен риск за купувача. Но нашите омега-3 масни киселини имат GRAS статус. Така че сега се връщаме към въпроса: защо препоръчваме Omega RX2? Отново, силата, 2, чистотата и 3, безопасността. Отлично. Dear Sears, чудесно е да говоря с вас. Това беше поучително за продукта ни и благодаря, че бяхте днес. Много ви благодаря.